после го изключваш там проекта. Добре, сега би трябвало да снима, а? Или, защото не... Червеното. Горе има едно червено, да? Добре. Айде, Саши, дръж се. Ето, да го снимаш. Ама, включено ли? Да. Само бъдем Да, той се е появил. Дръж се! Сигурен си, че снима? Да не би да не... Нали си ми го пуснал? Нали си го пуснал? Не трябва да натискам нещо. Добре. Мале, трябва да се държа некъде. Дръжте се! Да. Къде е Сашо? Не знам обаче Вили, ако го е заснело... Зад него падането, да. За него. Понеже каза така, нали? Аз... Обаче ти се държиш по-стабилно между другото. Не, просто имаше вълна, която те... Екстремно оттука. Тази е добре. Не ти е бегате. Не са ли странични телеком? Не са ли странични? Странични е много назад, отиваш и много се дига това и ще покупиш назад. Верно. Е, така малко педерастико. Така малко педерастико. Не, нова яко. Аз кой го Те ми казаха да мина от другата страна. Така е, така. Като ми минаването през главите най-хубаво. Та ще я обръща всички се наред. А, не. Да. Аз се насерем вътре от страх. Аз му цаката на връзка. Давай, това газ апарат. Газ, защото няма бензин. Не е било някакъв скач. Що ме купи пак, не се Я изключи го. Включи ли? Не съм. Сашо, Браво, Сашо, ти си герой. Това много беше страшно. Второто въобще не се видя, защото имаше някакво такова... Страшно беше, аз се пуснах просто.
Ебати летежа. Ама защо запусна? Знах си, защото след това ще ме обърнеш. Поне когато аз исках. Пътнах. Сега ще излезе, че аз съм виновен. Много яко. Много яко. То е записано, те казаха, да, е тук. Чай сега, не е средното. Е стоп. Дайте аз малко